Какъв по-голям кеф от Audi R6, такова хубаво време, залез си газ, брат! Здрасти, може ли една кола? Без лед. Без лед, да. Малка, мерси. Мерси. Билече трябва ли ми отпред за бариерата? Да, сега ще ми дам само. Супер. Мерси. Мерси. Чао, чао. И ето така, дами и господа, стоите 8 часа на безплатен паркинг. Защото в противен случай това, което се получава е, че плащам по 30-40 лева паркинг на ден. Нас тук е зона и кофтярско. Айде. След малко се включа, няма смисъл тук из трафика да снимам нищо, защото е мъртво. Anyway. По-голям кеф от Audi R6, такова хубаво време, залез си газ, брат! Ери ли 100-200? Няма, тук в България 140 са ограниченията и това е.
тази кола никога няма да я продам. Толкова е красива, толкова е бърза, такова удоволствие ти носи, всеки път ми спира дъха като се кача. Надълго един път, на къси разстояния пак един път, разходът е напълно адекватен. В момента на ръчки колко... Брато, кажи ми по-красива кола от тая. Впрочем, спрях, защото колата й прегря малко. Сменя малко на телефона, че камерата прегря. Просто всеки път, като се качува в тая кола, ме кара все повече да си я искам и да си я обичам и да се грижа за нея. И това ми е буквално детската мечта, човек. Винаги съм искал да имам такова Ауди, да си го наглася по този начин, с този цвят, с този дизайн, да върви по този начин. Уникална кола. Наистина, всеки един от вас пожелавам някой ден да има възможност да си купи любимата му кола. Най-вече купете си RS 6, защото тази кола е от друго измерение. Няма нищо общо с всички останали други автомобили. Просто ти обръща червата, когато дадеш газ. В завоите ми казва, че е доста стабилна. Няма какво коментирам. Не може да ми видите изражението, докато съм сложил камерата на главата, обаче е страшен кеф. Това е единствената дума. Страшен кеф. Момци, ако ви е харесало видеото, мога да се абонирате за канала, да коментирате отдолу идеи, видеа, които да записвам. Ставите по един позитивен или по един негативен коментар, зависи кой как се е почувствал. Вие, правейки това, много ме мотивирате да продължавам и аз да записвам видеа, защото това не го правя за да се издържам и така нататък. Това го правя чисто от хобби, защото виждам, че на вас ви е интересно. Заедно градим и двете коли, също така знаете. Идва и трета кола, която ще обявя сега тази седмица. Така че, негативно или позитивно, се тая, споделете го с мен. Днешното видео беше малко по-кратко. Просто и да искам, няма къде да отида да покарам колата, защото е час пик, а наистина тази седмица нямах време да записам съдържание. Говорейки за съдържание, през тази идна седмица, именно първата седмица на ноември месец, имаме 3 нови видеа. Едното видео е, че сме взели нова кола. Второто видео е апдейти по CLS-а и третото видео е едно видео, което готвя от около 2 месеца вече, а именно взехме едно нещо, което е мечтата на всеки един мъж да го притежава в живота си. Сглобихме го, направихме го много яко. Там ще каня много хора от вас. Ще правим ревюта на доста коли, ще записваме ужасно много съдържание, така че абонирайте се за канала, защото има много нови видеа, които идват през миналата седмица. Също така, ако не сте ме последвали в Instagram, окуражавам ви да ме последвате, защото там споделям абсолютно всичко относно моите бизнеси, кое как работи, защо работи, какви проекти имаме. Буквално си споделям абсолютно всичко, което знам и съм научил през последните 5 години в играта. Следваме, брато, смятам, че ще бъде много полезно и ще научиш нещо ново. Хайде, момци, до скоро виждане и чуване и се пазете!